Здравейте! Днес получих Pinks кутията си за месец ноември. Миналия месец си я поръчах за първи път. За първи път си поръчах кутийка от Pinks и останах доста очарована. Затова реших и този месец да си я поръчам, като вече съм я отворила, тъй като бях много развълнувана и ми беше супер интересно да видя какво има вътре, но реших да направя едно клипче и да ви покажа и на вас. Тук виждаме нормалната картичка с името ни. И първия продукт е на Cottage. Оригинален размер, което е доста добре. Определено ще ми влезе в употреба, тъй като много харесвам продуктите на Cottage. Ползвала съм и лосьоните им за тяло, както и душгеловете им. Има селекция от различни аромати, като аз съм получила този Ocean Blossom и мирише доста свежо, така че нямам търпение да го изпробвам. Шампуанът, който беше всъщност разкрития продукт за този месец, Fresh Line. Честно казано, това е неизвестна за мен марка, някаква гръцка, но съм доста обнадеждена за шампуана, тъй като дори в сайта на Pinks имаше съдържанието на различните шампуани, както го има и тук, и ми направи определено впечатление, че всички те са съставени от различни растения, подправки дори, като червен пипер, джинджифил, коприва, градински чай, масло от ним и така нататък, което определено за мен е много добре, тъй като аз имам доста чувствителен скалп. И се надявам да ми подейства добре. Единствено бях малко разочарована, тъй като при поръчване на кутията посочих, че искам Fresh Line полихимния шампуан, тъй като той е за стимулираща и укрепваща грижа, за косопат и укрепване на финна и слаба коса. Вместо това получих Fresh Line Erato, който е отново за подхранване и възстановяване, за дехидратирана коса, но няма нищо, ще ми влезе в употреба. Надявам се всъщност да остана доволна. Получаваме и талон за отстъпка 20% при закупуване на продукти с марката Fresh Line. Честно казано, това е доста добре, като за жалост аз няма да мога да се възползвам от този талон, тъй като продуктите на Fresh Line се предлагат само в новия мол в София, аз не съм там. Ето, така изглежда шампуанчето. Ние получаваме 75 мл, като другия размер е 200 мл, който също се предлага. Biofresh, освежаващ дневен крем за лице и околочен контур за 20+, и крем концентрат за околочния контур Natural 30+. Това са мострички на Biofresh. Не съм ги ползвала, не съм ползвала всъщност кой знае колко много продукти на Biofresh, честно казано, но с предната кутия ми дойде лосьон на Biofresh и честно казано бях доста доволна. Надявам се освежаващия дневен крем за лице да върши работа и да е щадящ към кожата ми, да не я омазнява много, тъй като аз имам доста мазна кожа, но определено ще го изпробвам. Другата мостричка е за околочен контур, концентрат за възраст над 30 годишни, така че това едва ли ще ми влезне в употреба, за жалост, но няма нищо. Друг продукт е на Biotrade, ексфолиращ тоник 15 мл, оригиналният размер е 60 мл. Pure Skin от Biotrade е комбиниран от алфа и бета хидроксикиселини с пилингово действие.
Ето така изглежда. Получаваме малка мостричка. Доволна съм, че получавам нещо за почистване на лицето, тъй като, както вече казах, имам комбинирана към масна кожа. Така че това определено ще ми свърши работа. Джоана, честно казано, когато видях това, не ми изглеждаше много надеждаващо, тъй като първо това е марка, която да си призная не съм чувала. Получаваме балсам за сухи места 3 в 1. Когато прочетах, пише, че може да се мажат устните, лактите, кожички и така нататък. Аз смятам най-вече да го използвам за устните си. Оригинален размер получаваме, доколкото виждам. Както казах, не бях доста обнадеждена към този продукт, но веднага го изпробвах на устните си и доста добре ги хидратира. Така че определено ще ми свърши работа, особено през зимата. Омекотяващи и увлажняващи свойства с масла от портокал, кокос и масло от маслина. Доста добре. И получаваме талон за отстъпка, минус 10%. Мостричка на La Roche, балсам за тяло, 15 мл получаваме ние, като оригиналният размер е 200 мл. Иновацията на La Roche е балсам за тяло, подходящ при изключително суха или раздразнена, зачервена и предразположена към атопия кожа. Честно казано, за щастие моята кожа не е такава. Не виждам дали ще му намеря приложение, но може би единствено след сауна или парна баня, когато определено кожата е най-раздразнена и зачервена. И накрая остана мостричката на Vichy. Всъщност те са 2 мострички, заедно с нещо като каталог на самия крем, който ни представяте. Това са 2 мострички. Вътре има доста информация за тях. За жалост, отново това няма да мога да го използвам, тъй като е за стареене на кожата. Имаме дневен крем, както и нощен, мострички 2. За жалост няма да мога да ги използвам. Ползвала съм много козметика на Vichy и съм била доста доволна, но точно тези едва ли ще са подходящи за моята кожа, така че най-вероятно майка ми ще намаже. Дневен крем, милилитър и половина, оригиналният размер е 50 мл. Противостарееща грижа с 7 патентна за прогресивна корекция на бръчки и отпускане на кожата. Добре. Това беше кутийката. Също така и да не забравя на Biotrade. Също нещо като каталог на общо взето всичките им продукти. Смятам да ги разгледам, тъй като не съм ползвала много продукти на Biotrade, да не казвам въобще. Но мисля, че са добри, тъй като доколкото съм гледала състава им, гледат да използват главно може би по-щадящи кожата продукти, така да го нарека. Това е общо взето кутийката. Честно казано, според мен си заслужава парите и съм доста доволна. Нещата, които няма да ми влезнат в употреба, са доста малко. 2 мострички на Vichy и този крем на Biofresh, който е за по-зряла кожа. На всичко останало смятам, че ще намеря приложение. Като определено това е любимото ми нещо в цялата кутия, а за този шампуан съм доста обнадеждена. Смятам още днес да го изпробвам и да видя резултата.
Ами това беше от мен. Надявам се да съм ви била полезна.